задаване на въпроси, ние да оформим правилно изречението на български. Добър вечер на всички. Радвам се, че се отзовахте, въпреки че е работен ден и че е в края на работния ден. Обаче виждам много усмихнати хора, което е много щастливо и много хубаво за нас, защото сме се събрали по един прекрасен повод. Сега бих искал да ви приканя да се съберем всички заедно тук, защото е момента, в който ще дадем началото на нещо, което много дълго време си мечтаехме, а днес, след много усилия, след много труд, след много упорита работа, имаме възможност да открием. Преди да направим това обаче, предлагам ви да осветлим пътя на това място, за да може то да бъде споделено и да бъде толкова одухотворено, каквото ние си го представяме в нашите мечти. Благословен Бог наш, всегда нині присно и во веки веков. Амин. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените усърдно сега да се притечем към Богородица и да пане пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите раби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Богородици, ние недостойните, няма да престанем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти ни би пристоява да се моли за нас, кой би ни избавил от толкова беди? Кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичици, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. С внимание и благоговение да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички и духови Твоему. Ще се чете от Светото Евангелие според светия апостол Евангелист Йоан Богослов. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски, наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време седеше в капалнята и раздвижеше водата, и който пръв влизаше, след раздвижето водата оздравяваше от каквато и болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този град, за всеки град, село и страна, ние, които с вяра живеят в Тях, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода, чрез силата и действието и слизането на Светия Дух, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да слезе върху тази вода, очистител Одеса с Рахесеса Троица, и за да бъде тя лечителна за душите и телата и прогодваща всяка съпротивителна сила, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословието Рдалного Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За тези Божи раби, които присъстват тук,
и които търсят Бога помощ и защита. Господу да се помолим. Господи, помилуй. Като си спомним с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица, винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, които да се молят, и прати светия Твой дух да освети тази вода, и дай на приемащи Твои раби, които присъстват тук, и сродниците им, премахване на страданията, прошка на греховете и царение от болки и освобождение всякото зло, а тъй също освещаване на това място, очистване от всяка сквернота и прогон на дяволското коварство, защото е благословено и прославлено пречестното велепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови и достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови и достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Господи Исусе Христе, който си благословил 5 хляба и с тях се наситил 5000 души, сам благослови този хляб чрез Твоя Свети Дух, умножи го в този дом и освети верите, които вкусат от него, защото си свят сега и винаги и во веки веков. Амин. Бога Ти обнищаша и взалкаша, взискающий же Господа, не лишаться всякого блага. По молитвите на всички свети, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин. Амин. Нека Божието благословение и Неговата велика милост да е върху вас, възлюбени в Господа, братя и сестри. Искам само няколко думи да кажа, защото сега, когато четох аз Светото Евангелие, може би от някои от вас чухте как нашия Господ Исус Христос навести една капалня, наричана Витезда. И точно в този момент така ми дойде в съзнанието, в помисъла, дай Боже, си пожелах вътрешно, дай Боже, тук това място да стане една съвременна Витезда, за да може хората, както по времето на Господ Исус Христос, така и сега, тук на това място, хората да получават изцеление от тези болки, както е било по времето на Господ Исус Христос, но разбира се, това да става с помощта на Божията благодат, която се излива на всички нас, човеците. Да дай Боже, пак казвам, това добро дело да е тук, да стане една съвременна Витезда. Амин, амин, амин. И всички да прегърнем това добро дело, защото тук фактически ще се твори любов, грижа за близкия, грижа за възрастните, болните хора, които
всеки един от нас знае, че има нужда. Затова дай Боже с Божия помощ това добро дело да просъществува дълги години, да го прегърнем, както възрастни хора, така и млади хора, за да може да се предава доброто за напред. Дай Боже, амин, да стане съвременна битезда. Амин, амин, амин. Отче, дай Боже наистина вашите думи да бъдат чути не само от Бог, да бъдат чути от нас, от хората, за да може чрез нас да бъдат изпълнени. Сега бих искал да ви приканя към повишено внимание, защото имам честа и удоволствието да дам думата на кмета на този прекрасен град, който ще каже няколко думи за откриването. Заповядайте. Уважаеми съграждани, скъпи гости, приятели и съмишленици. Тук наистина виждам страшно много хора, които наистина в годините си станахме приятели, а за това благородно дело определено тук сме и съмишленици. Благодаря още веднъж на отец Петър за молитвата, с която започнахме, защото наистина за едно такова благородно дело е много хубаво, че започваме с молитва. Това, което го правим е от хората за хората и няма по-ценно от това. Когато преди известно време се срещахме с Дорина Добрева, тя тук зад мен, и Ани вече беше въвлечена в тази така история. Ани Стойкова е нашия общински съветник тук от Банкя. На мен не ми беше изобщо необходимо много време и много убеждения за това дали тази тяхна идея би била добре да се реализира в Банкя. Категорично да. Банкя, здравницата на България. Банкя е известна с своята балнеология, известна с това колко много хора идват да се лекуват именно от такъв тип заболявания, претърпяли инсулт, инфаркти, природата и средата, която спомага за тяхното възстановяване. И всичко това нещо води само към едно нещо. Всички тези действия тук спомагат единствено към това да подсилим характера на Банкя като такова място. Така че аз веднага така прегърнах идеята и започнахме реализация, благодарение на Ани Стойкова, която в предходния мандат беше в Общинския съвет, сега също е общински съветник, но тогава успяхме да подсигуриме финансирането и лека по лека стигнахме до тук. Да бъдем готови за така това символично откриване. Минахме през доста трудности, няма да ви запознавам. Благодаря и на представителя на строителя, защото и строителя е тук и той издържа до края. Благодаря, за което всички издържахме, за да сме днес тук, но така един само любопитен детайл. Последните дни си говорихме за 1-2 сантиметра, дали трябва да бъде масата за арт-терапия по-висока или по-ниска, така че да може да бъде максимално удобно за хората, които ще ползват в последствие. Така че благодаря за всичките тези, не би ги казал претенции, защото това са неща, които са спомогнали ние да направим нещо, което е наистина работещо. И за мен е много любопитно да видя днес на практика как ще работят всичките тези елементи, които вече са направени. Благодаря и на хората, които ще са тук при нас и които ще се ползват от това, което сме направили, защото това наистина е за тях. Благодаря. Щастлив съм, че именно в навечерието на празниците на град Банкя, празниците на минералната вода, здравето и дълголетието, имаме възможност да открием нещо свързано с здравето. То е и символично, и пряко свързано с нашия град. Така че благодаря още веднъж на всички приятели и съмишленици, които са тук. И се надявам наистина много, много ефективно. От тук натам вече асоциацията по инсулт и афазия да направят необходимата организация, така че максимално много хора да могат наистина да се възползват от това, което сме направили като инвестиция. Благодаря още веднъж и приятна вечер на всички. Благодаря. Давам думата за приветствие на Общинския съветник Ана Стойкова.
Здравейте и от мен. За мен е истинско удоволствие, удовлетвореност от факта, че в този час ще открием пространството, което нарекахме сътворение. Пространство, което е иновативно, споделено, зелено и, както и Рангел каза, с осигурен бюджет от бюджет 2023 година на Столична община, ресор екология, по мярката за иновативни зелени решения. Много е важно ние, представителите на различните институции, да бъдем полезни за нашето общество. Най-вече да бъдем полезни на хората в нужда. А хората, преживели инсулт и афазия, са именно една такава част от нашето общество. И пространството сътворение го създадахме за тях и за всички, които имат необходимостта да се възстановяват чрез изкуство и чрез природа. Радвам се, че това се случва и в навечерието на Горешляците. Това са празниците на район Банкя и се надявам в следващите дни достойно да участваме и да отразиме всички събития, които район Банкя са подготвили. Но по отношение на пространство сътворение, тук има селектирани пространства за арт-терапия, за лечебно градинарство, за беседи, за релакс. Все необходими неща за хора, преживели инсулт и афазия и не само, за да могат да по-добре да се възстановят от това, което ги е сполетяло. Искам само едно отклонение да направя и да ви споделя, че само преди месец в Столичен общински съвет, отново по мой доклад, приехме решение за осъществяването на една програма за създаване на центрове за речева терапия, именно на хора, преживели инсулт и афазия в общинското здравеопазване. 5-годишна програма, 10 такива центъра за речева терапия, с надеждата да бъдем полезни за тази част от обществото. Аз се надявам това пространство да се използва, да дава резултати и по този начин да сме съпричастни с хората, които имат необходимостта от това пространство. И се надявам този пример, който район Банкя дава, да бъде така приобщен и в другите райони на Столична община, а и на национално ниво. Благодаря за доброто сътрудничество с Дорина и Георги от Асоциация за инсулт и афазия. Благодаря и на Рангел Марков и на неговия екип за това, че прегърнаха каузата, зад която застанах, и това пространство е вече факт. През изминалите мандати успяхме с много усилия, Рангеле, с теб, с твоя екип, да преобразиме Банкя към добро. И аз се надявам, че до края на този мандат ще има още подобрения за нашите съграждани и за гостите на града. Благодаря ви, че сте тук. Приятно изкарване! И аз благодаря. Ако някой се съмнява, че да се направи всичко това е трудно, трябва да ви кажа, че не е трудно. То е много трудно. Да не кажа, че почти невъзможно, но стана възможно и ние повярвахме с Дорина именно заради Ани и заради Рангел. А сега искам да дам думата на Дорина, защото без Дорина, мисля, че никой от нас нямаше да бъде точно в този момент тук по този повод. По-малките можем ли така да направим? Добре. Благодаря на всички, които сте днес тук, сега с нас, от цялото си сърце. Благодаря на съдбата, която, всички знаем, че не е толкова ласкава винаги. И през 2016 ме сюрпризира с инсулта на мама, но тя сега е вдъхновение на всичко това, което ние правим. Браво, Дони, продължавай! Арт-терапията върши чудеса. Ще разберете малко по-късно как. Но защо в природата? Защо лечебно градинарство? Защо и дядо Митко е тук? И още един Митко, които имат задача да съдят тази вечер. И не само тази вечер. Да го пазим това пространство, защото ние в България, ние тук, нашата пациентска организация, сме първата в европейското семейство на пациентските организации за инсулт и афазия, която създава такова нещо. Искрено се надявам да можем да го запазим, да го обогатим. Ние ще се стремим, разбира се, то да бъде пълно със съдържание, с любов, да стане това, което отец Петър ни пожела.
Зная, че са много хората, няма да ви натъжавам със статистика, но за тях е направено това и за мен ще бъде искрена радост, всъщност и здравите, и малките да творят заедно с тези, които по някакъв начин съдбата им е поднесла едно изпитание. Благодаря отново, за мен е знаменателен ден. Наслаждавайте се! Благодаря. И няма да ти помогна изобщо, защото ще стане още по-емоционално, тъй като, знаете, един от първите инструменти музикални, който е бил сътворен и измислен от човека, негово лично дело, това е арфата. Така че сега ще имаме възможност с Божията помощ да чуем Божият глас чрез арфата на Дария Ангелска.